това, както става ясно от началото на видеото, днес ще боядисваме. Имаме много да боядисваме. Имаме детайли от 3 автомобила. Няма да акцентирам върху методиката на работа, следствията и така нататък. Тук ще акцентирам върху тази трислойна перла. Това е EQB на Рено или трислойна оранжева перла, която е от тези цветове, които имат опция за пръскане на оцветен лак. Или първа стъпка база, втора стъпка оцветен лак. Другата опция е първа стъпка база, втора стъпка база и пръскаме с безцветен лак. Този момент съм го засягал в десетки видеа, пак ще го засегна тук. Единственият правилен начин при пръскане на тези цветове е да ги пръскаме на база. И двете стъпки, за да можем да имаме безцветен лак накрая. И в другия случай можем да имаме безцветен лак или да го направим отцветен лак, отгоре да сложим безцветен лак, но ние вече започваме да натрупаме много лак. Или пък ако го направим една ръка отцветен лак, една ръка безцветен лак, ще имаме стандартно количество като дебелина лак, но безцветният лак ще ни бъде прекалено тънък. И сега идва и момента на къде точно отивам в разговора, който водя в момента с вас. Когато тия автомобили се върнат отново за авторепаратура, те се връщат всяка година. Това са градски автомобили, времената са такива, че всеки един автомобил в календарната година, дори да не е претърпял ПТП, той влиза за авторепаратурни ремонти, дали са дръскотини, дали са камъчета, дали са паркощети, дали всички тия неща се случват и така или иначе всеки един автомобил, това е един вид като профилактичен преглед при зъболекар. През определен период от време задължително трябва да се случи. Когато този автомобил се върне отново при мен и примерно има някаква щета, аз ще мога да я манипулирам, ако позволява с PDR техника да изкарам някаква плътнатина, нещо, леко да полирам, ако се наложи, ако не е доизправено добре, да го компенсирам с лак. Аз има какво да полирам, имам безцветен лак. Ако лака ми е отцветен, аз няма да мога да извърша тая процедура, която примерно бих извършил стандартно за 10 минути. В другия случай аз ще отида за боя или трябва да боядисвам детайла. Другия момент е, пак като влезе за авторепаратура, ние по тия детайли ще можем да работим свободно и ще можем да ги подготвим перфектно за боя. Ще можем перфектно да използваме безцветния лак, с него да подчертаем някъде линии, ако има да подчертаваме. Да можем да смъкнем перфектно протокола, за да може новата ни боя да застане по перфектен начин, така както искаме или по най-близкия начин до оригинала. Но когато имаме безцветен лак, когато имаме отцветен лак, ние тия детайли не можем да ги подготвим перфектно, защото ще ги потъркаме, дори да не е видно протъркването, ние отнемаме слой от лака, който е отцветен, следователно смъкваме от пигмента на втората стъпка и детайла не става различен от съседния. Това са огромни предимства, които във времето, така или иначе напълни с автомобили с такъв тип бои, във времето това е голям плюс или голям минус, чисто като изпълнение. Дори и за самото изпълнение, когато пръскаме с отцветен лак, там контрола е много по-труден или ние трябва да пръскаме там от ръб до ръб, ако не можем да ги преливаме тия цветове, трябва да се научим да ги преливаме. Ако не можем да ги преливаме пръскайки с отцветен лак, ние влизаме в една такава спирала от тест карти постоянно, особено автомобила, ако е минал 2-3 пъти през различни сервизи, той става шарен и практически за един детал може да си изгубим доста време, понякога
2-3 дена, за да можем да направим цвят, за да можем да го пръснем от тръп до тръп, което е меко казано наивно, да не използвам по-сериозни епитети и определения за подобен тип работа. Затова такъв тип бои аз препоръчвам да се пръскат на стъпки, препоръчвам днес, ако не сме го правили до сега, от днес да започнем, да се опитаме тия цветове да ги преливаме, за да може да се случи всичко това, което изредих. Това е на този етап. Сега ще изчакам да изсъхне, ще си вкарам втората стъпка идеално в нюанс и отиваме на втора стъпка. До тогава, докато съхне, ще пръскаме други детайли.
перли, трислойните, изключвам бяла перла, защото там нещата са не се виждат толкова много. Нали, не бих искал да кажа елементарни, но са наистина много по-лесни, защото просто не се виждат. Не, че не се правят и същи грешки, след като го правим по един и същи начин. Много често можете да видите видеа, както в българските, така и в западните групи, на пръскане на трислойна перла, приливане на трислойна перла с първа и втора стъпка, и в 99% от случаите се прави една и съща грешка. Какво правят хората? И те го правят с онези трислойни перли, на които първата стъпка или подложката им е солиден цвят. Нещо сиво или бяло, в зависимост там от цвета какъв е и каква е формулата. И той примерно пръска тук съседния детайл, тук го вкарва такава цвят на първа стъпка и после започва да изравнява. Сега, съвкупността на крайния нюанс е първа стъпка и достатъчно наситена втора стъпка, хем да вземе нюанс от първата стъпка, или вие с втората ви стъпка, ако е плътен цвят, абсолютно как да се изразя точно, абсолютно плътен като нюанс, то няма никакъв смисъл от първата стъпка. Той затова цвета е такъв, защото е съвкупност от двата нюанса. Втората стъпка е полупрозрачна, хем нанесена достатъчно добре, нали, спрямо това, което търсим, хем и да прозира, за да вземе нюанса отдолу. И когато го правим по този начин, както го правят по тези видеа, те достигат до нюанса между двата детайла и тук, където им свършва първата стъпка рязко, както сега тук в случая е така, като им свършва първата стъпка в рязко, те започват тук да насищат доста цвет и тук става съвсем друг цвят. На много от цветовете това не си личи и на трислойните перли, които са с първа стъпка солидни, по този начин направено, то е грешно, успяват да се скрият в това, че не се вижда. Обаче то създава много лоши навици, когато се сблъскат с такива цветове, а те не са един и два, където първата стъпка не е солид, а е металик с перла. Тук има и металик, има и перла, и много биндери. И когато се сблъскат с такъв един цвет, те не могат да го прилеят. Защото насищат и тук им се получава едно голямо петно. Ай малко ще ви го нарисувам как да се позиционирам. Ето така ще се позиционирам. За да мога да ви го нарисувам какво точно се опитвам да обясня и след това как трябва да се направи правилно. Това ни е в профил боята, цвета, без лак. Първа стъпка, втора стъпка и ние от тук гледаме и виждаме крайния нюанс, като втората стъпка леко ни прозира и ни хваща това нещо. И когато, наново ще го начертая, и когато ние го направим, само да видя как да го нарисувам, когато ние го направим ето така, ето така сме пръснали първата стъпка или само така, ние тук пръскайки, за да направим това като оригинално, пръскайки това, за да достигнем този нюанс, тук започваме да насищаме и като се спускаме с такива цветове, ние не можем да ги боядисаме. Затова трябва първата стъпка да се прилива. Или за да достигнем перфектния нюанс, ние първата стъпка трябва така да я пръснем.
така вижда ли се по-добре. Малко ще се върта. Ето така. Това трябва да ни е първата стъпка. Или тя така прилята и след това ето така да пръснем втората стъпка. За да имаме навсякъде един и същи нюанс, като тук вече с лекото навяване, тук си е вече оригиналната боя. Или ние, ако вземем един чекер, трябва така да направим приливката, че ако снимаме тук, тук, тук и тук, да сме на 98-9% близки с формулите. Или чекера да ни даде много близки една до друга формули. Ако го направим както обясних, това няма как да се случи и в един момент някой ще почне да снима и ще му даде огромна разлика от цвета. Това е при трислойните перли, които първата им стъпка е солидна. Когато е така, вие не можете да я направите. И затова хората отиват към оцветен лак и започват да пръскат от дъръб и така нататък. Затова опитайте се да прилеете перфектно първата стъпка и след това по нея, насищайки втората стъпка, да стигнете до идеалния момент, в който да спрете хем, да имате хубава приливка, която да не е видима, хем да имате добър преход. Сега това ми е изсъхнало, започвам да пръскам, сега ще го завърша, като тук, нали, той калник е от ръб до ръб, като при вратата ще си направи приливката на първата стъпка. Изчаквам да изсъхне. Ако имам някъде недобра пръстната зона, да оправям си я. Какво означава това? Някъде лека по-рязка граница в приливането или някакво по-постна зона, да оправям си я, съхне и отиваме на втора стъпка.
Започваме с втората стъпка. Както също пак в десетки видеа съм казвал, опитайте се да го направите на една ръка. Или цялото нужно количество за достигане на перфектен нюанс, се опитайте да го направите на една ръка, защото така ще влизате постоянно в мокра база и няма да имате чак такава лоша текстура преди нанасянето на лака. Така. Тук трябва да повторя това, което съм направил на предния калник, нали? Не е като ги сглобим да имаме разлика в цвета и същевременно да си направя нататък приливката. Имам си в крайната точка на вратата си имам един вид тест карта и по нея се ориентирам колко да насищам цвета. Естествено ще го изчакам да изсъхне, ще го огледам хубаво, ще го светна с лампа ако трябва, за да мога да коригирам нещо, което не ми харесва. Другият тънък момент тук е, понеже аз все пак подготвям този детал, той е пръснат с оцветен лак и аз съм отнел някакъв тънък слой от пигмента в онази част. В края, когато съм перфектен, аз ще пръсна там един много тънък филм и когато сглобя автомобила, ще имам еднакъв цвят с двете врати. Чакаме да изсъхне, разглеждаме добре ситуацията и ако сме окей, лакираме, ако не сме окей, то коригираме.
господа, съм готов. След малко пускам камерата да се пече и автомобилите отидат на сглобка. Сега ще ги разгледаме, ще акцентираме на това, на което съм се спрял в това видео, именно преливане на трислойна перла. В случая е от по-трудните трислойни перли, които първата стъпка не е солиден цвят, и във формулата има две опции: да боядисваме с осветлен лак, втората стъпка практически да е в лака, първата стъпка на база, и другата опция, която правя аз, за която и коментирам предимствата и така. Но да разгледам. Сега само е така набързо ще ви разведа из моята камера. Тук е много тясно. Аз в процес на пръскане си местя детайлите. В случая съм ги сбил там, тук съм завършил, но леко ще ги разбутаме, за да видим нашето акцента ни, оранжевата перла. Иначе това е D69, стандартен вариант на Рено. Огледала, броня, преден капак, заден капак, калник, задна броня. Да погледнем как съм се справил от към чистота. Тук този автомобил е боядисван, по-дебеличък е, долу-горе съм се опитвал малко от малко да му подчертая линии, ръбчета. Практически автомобила влиза за дребни щети. И аз на много мои приятели, познати, хиляди пъти съм им повтарял заради три камъкчета да не ходят да си боядисват автомобилите, защото се натрупва много боя и на третото, четвъртото боядисване те започват да не приличат на нищо. Няма нужда, хора, нищо няма да промени. Няма да ви изгни автомобила от едно обелено там камъче да е обелила боята, повярвайте ми. Това е калник, също чистичък, спретнат, много трябва да внимавам. Това е Сузуки, калник, броня, две врати. Само е така да преместим тази броня, за да можем да сме да можем да оперираме около нашите детайли. Ето я вратата, господа, прелята. Сега ще се приближим и в този край да видим колко тънко съм навял втората стъпка, за това, което ви обяснявам. Ето е моята преливка. Ето така ще се движа бавно. Трябва да внимавам да не докосна тая врата, че съм много близо. Там е калника, той е ясен от ръб до ръб, въпреки всичко да видим как изглежда. И така сега започваме да търсим преливката. Вижте сега на това тиксо съвсем леко има загатнато от оранжево. Виждате колко ми е тънък филма. Ето е преливката. Практически аз съм наситен. До тук съм наситен с първа стъпка и до тук някъде съм е прелял. Нали, на видеото може да се види абсолютно точно, но долу-горе е така. До тук и вече втората стъпка. Тук на фагирола можете да видите, малко съм по-концентриран. На тиксата долу, горе. Ето, особено по горното тиксо, можете много добре да прочетете това, което съм правил. Ето така, господа, ще завърша. Успешен ден от мен. Надявам се с нещо да съм бил полезен. Ако не, следващия път ще се постарая
повече. Това е синя перла, много хубава синя перла. Сузуките имат хубави цветове, но трябва да се внимава тук с подготовката. Много тънко са боядисани. Тук в случая двете врати бяха много сериозно омърлени преди мен. Калника и бронята бяха действени. И така. Чао, чао и успех още веднъж.